Здравейте! Днес за ремонт имам една система мини компонент марка LG. Тази система, както виждате, е доста мръсна. Тя е стояла може би повече от 20 години на един таван и съответно е в такъв вид. Ще изпробвам тази мини компонентна система, за да видим какво в нея работи. Така тя се включва. Появява се индикация. Тук, където е отсека с CD, нещо се върти постоянно. Явно има рамъци за смяна. Ето, изписа грешка. Така, ще превключим касета, защото CD-то не работи. Ще поставя касета. Касетата върти, но звук няма никакъв. Ще сменя колоната на другия изход. Така поставих колоната на другия изход, за да проверя него. Така, тук също звук няма. Мини компонентната система вече е отворена и в момента наблюдаваме част от основната платка, където се намират двата крайни усилвателя. Ето, тук това е тази интегрална схема и съответно тази интегрална схема. Съответно за левия канал и за десния канал. Ще погледнем схемата. Така, в случая това е единия канал. Тук отдолу се намира другия, но той е идентичен. Крайното стъпало е изпълнено с интегрална схема TDA7296. Като виждате, тя е сравнително проста схема на включване. От горната страна на 7 и 13 крак идва захранване. Също така на 8 и 15 идва отрицателното захранване. 14 крак е изход. Втори крак е инвертиращ вход. Трети крак е неинвертиращ вход. Като съответно тук имаме схема за превключване. Съобразно краката 9 и 10, това са съответно 9 е стендбай, а 10 е мутен. Като на двата крака през ето и тази верига се подава напрежение, което да пусне интегралните схеми. Съответно през тази част отива на муте, а през тази част отива на стендбай. Ще се върна обратно на мини компонентната система. Ще я включа. И съответно ще измеря. Ще меря след този уред, тъй като с него е удобно
да се мери и да се вижда едновременно. Това е плюс 31,6 минус 31,8. Така. В изходите така сега. Ето е, това е изход. Имаме 0 волта. Така. И другия изход, който е тук. Имаме съответно също 0 волта. Веригите за стендбай. Ето тук 5,61 волт. Така, веригата стендбай. Така също отива около 5 волта и веригата муте. Така, тук напрежението е понижено. Ще изключа и ще измеря съпротивлението. Ето и така не се вижда. Единия крак ще закача на маса. На краката стендбай имаме много високо съпротивление. На краката муте имаме сравнително ниско съпротивление. Като аз откачих единия крак муте на едната интегрална схема, тъй като те са вързани заедно, за да измеря дали съпротивлението е понижено на едната интегрална схема или на двете. Така в момента едната интегрална схема имаме почти 2 кОм, на другата интегрална схема имаме даже още по-ниско съпротивление. Информацията, която имам за тази мини компонентна система е, че на нея са сменени интегралните схеми крайни стъпала, но без резултат. След анализ на причините, които може да доведат до намаляване на съпротивлението на изводите стендбай и на двете интегрални схеми, аз забелязах, че те са в съседство с минусовото захранване. Ето тук и тук. При което дори след известно време уредбата, когато е изключена, така виждате, тук все още имаме 12 волта, въпреки че уредбата от доста време не е включвана. Което мене ме навежда на мисълта, че по време на запояване на интегралните схеми се е получило късо съединение между кръка минус и между кръка стендбай, който е довел до изгаряне на съответния вход. Така или иначе, интегралните схеми трябва да бъдат сменени. Преди да пристъпя към смяна на интегралните схеми, аз ще разредя тези кондензатори. Както виждате, дават доста голяма искра.
като интересно е, че положителното напрежение е спаднало. Така. Което потвърждава моята версия, че именно отрицателното напрежение се задържа в кондензатора за по-дълго време и при запояване на интегралните схеми и окъсяване с съседния крак е довело до изгаряне на входовете муте.
Това, което не ви казах отначало, е, че аз реших да не заменям интегралните схеми с оригинални, т.е. TDA 7296, а реших да сложа TDA 7294. Те са еквивалент по корпус, но 94 има малко по-добри параметри, в смисъл, че издържа на по-високо захранващо напрежение. Остава да закача някакъв говорител и да видим дали ще заработи. Единия канал свири доста глухо, но в състоянието, в което се намират касетните механики, е напълно разбираемо. Така. И другия канал заработи. Това, което сега ще трябва да направя, е да почистя тези механики. Така, както чувате, звука се оправи. Ще поставя касетата. Така. И както чувате, тя заработи добре и чисто. Така, с касетната част приключихме. Това, което остана, е да се занимая с ето е този 3CD Changer. Причината за въртенето на двигатели на празно в частта с CD Changer се оказа много проста. Съответно, ремъка на това моторче беше скъсан. Аз го замених. И тук също този ремък беше скъсан. Също го замених. Както виждате, доста е прашна тази част. Ще включа сега. Така. Върти се добре. Ще поставя този диск на трето място. Така. Това, което можеше да се очаква, диска не се чете. Ще го взема и ще изкарам.
за да мога да почистя лазерната оптика, тъй като тук това не може да се сваля, аз ще сваля тази част. Така. Както виждате, вече имаме достъп. Първо ще почистя с сухо памуче. Така, както виждате, се почисти доста добре. Тук ще оправим така. Ще върна обратно тази част. Така. Ще сложа диск пак на трето място. Така. Трети диск. И както виждате, CD-то заработи. Сега остава, разбира се, да се обере този целият прахоляк тук. И това ще го направя зад кадър. Тази част вече е почистена. Както виждате, доби по-приятен вид. А и по-важното в случая е, че този прах няма да попадне обратно в оптиката. Ще поставя диск на първо място. Ще избера диск 1. Така. CD устройството заработи доста добре. Така. Както виждате, веднага започва да чете, когато сменим трековете, което означава, че е добре. Ще пробвам радио. Да, разбира се, тези копчета, след като са стоили 20 години на тавана, няма да искат да заработят веднага. Така, това е най-силната станция, която се лови. Нещо се опитва да заработи. Всъщност радиото работи, просто тук няма никакъв сигнал. Ще пробвам отново касетната част.
другото гнездо. Така. CD-то вече го пробвахме, но ще го включа още един път. Както виждате, работи. И така, с това ремонта на този мини компонент LG е почти завършен. Остана да му сложа капаците, но това ще го направя зад кадър.